Едно. Здравейте хора, аз съм The Shadow, с мен е The Best Pro, Pro Megdana и СК София Player. Днес играем Dead Run. Този сървър е същия като другия, само че ще го сменят след 4 минути. Не е много. Остава хора. Ай ги почвам. Айде верно. Така, CSK Player има малко затруднения и не може да говори. Но той пък ще играе само. Ако искате, харесайте нашата страница League of Legends и следите още много забавни клипчета по Facebook. Да, Да, на лигата. така. Абонирайте се за нашия канал. Да. Его цари, бе. Цари, его е тук, подскача. Аз в момента съм паднал. Значи, ако искате ме гледайте. Опа. The Shadow, след колко време ще сменят сървъра? Еми, ще го сменят след 3 минути 25 и 4 секунди. Що го казваш? То ви изписва тук най-долу. Да. Цари дали е жив, сега ще видим. Аз Его съм- е църката, бе. Той е мъртъв. Виждаш ли Да. го тук, да без про, виждаш ли ги тук ни трима като ушашавени как се въртат. То И сървър, аз се върта с тех. то сървър е променен, не е като другия, къде ние играеме. Където пак снимахме. Нали така? Да. И въртящите ги няма. Ей, не. това го няма. На този терорист отвътре само се поява, ще му се цепа мутрата. Да, я се сам ще виж. Вижте, има капан тук, аз няма да минавам направо, ще чакам и пак нещо. Айде, отиде. Просто повторно се така показа капана. Сега ще ви име нуб. Останаха нуп и здрасти. И аз го гледам това много. Той верно си е много. Да. Мен ми остават още 3 точки да има трети левел. Но... Но няма да успее, защото е нуп. Да. Точно ще го мине. Не бе, говориме за тебе. Да, бе. Аре, вим. Мапа е страшно променен. Бегайте, Гледай този слабак. мале, то опасен чак, бегайте, ще ме убие. Унамет го уби, Унамет Мухамед го уби. Що казваш? Еми бай точно. Не, айде. И сега сме, както гледате, ето в началото тук. Ще ви раздава сладоледи, байкърчина. Сега затегаме коланите и почваме да се стегаме. Аз ще си купа бомбички. И се пребих нищо. Мапа го сменят след минута. Да. Абе, държава, и те ли те пускат началото само с ножка. Да, то всеки. Преди далка и пистолет. Не, преди да. Това е друго все пак. Преди да го променят. Това е клай. Мале, те двамата паднаха букуци. И така сега да Титаник потъва! гледаме да The best. Да, сега. Само да не е пусне капан. Да без и още жив ли си? Да, жив е. Чакайте само да се махне капана, защото е много гаден. Аз ще чакам това спре да се върти, да падна в колелото. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. И се свети, ще строша тиквата следващия път. Кой? На следващия ден трънкът те подпада, нищо няма правиш. Ага, баш. И сега чакам да дойде, то дойде и сега чакам всички да отиваме натам. Все пак се учиш от най-добрия. Еми да, ти се учиш от мен, така че... Еми да, ти се учиш от мен, брат. Обратното бац, ти си много слаб и
Кавички. Ха! Еми да, в кавички си слаб. Еми да, значи съм силен. Сега ще видим Ама в какъв е другия обратния мап. свят. Силен си в обратния свят. Абе, бе, Другия, да ви кажа, че е много лесно. ти си по-къс от тревата, ще приемат да се работи. Аз не съм по-къс от глисти. Ти си по-малкото Не съм метър на метър като табуретка, като тебе. Аре, хора, изпукай. Че, колко? Я вие цари дали е жив, бе? Паднах. Аре бе, ти няма ли падат. Дешадъл, Да. след колко време ще сме църва? Вече, т.е. няма ограничение на времето. Трябва падат всички ти го сменят. Аха, ясно. Гледаме Кърваго и Богито. Аз гледам Лекс. Ха, аз гледам аз съда някакъв. Някой не си е затворил вратата и се чуват някакви гласове. Аз гледам Унамет. Аз гледам Лекс. Ще ми го лапа като лек. Нали? Ма трябва да преместиме буквата Х с К. Ай, падни ме, буклук мръсна. Падни бе, дебел. Ле, не мога да ще падне. То се върти като изоглавен. Ле. Нямат глави. Да без про да знаеш как се минава това кръглото, ако знаеш. Едно такова, като Това там къде се върти? като триъгълник. И се върти продълговат. Това ли? Това сърф? Сърфа ли? Ти не можеш да го Това минеш. най-лесното е. Ще Толкова ли си покажа. слаб? Да бе, да, следвам да скачам и падам. Не, то трябва да скачаш и задържаш с или лев или с десен бутон. И то ти седи така и... Ще покажа, то не споко. Ока. Ще видиш. То е лесно. Той е намет как го преваха. То е лекс. Тък му се качила и не успя. Ей, май остана само Лекс. Унамет. И аз гледай Унамет. Да си знае Лекс и Унамет. То Унамет е някакъв ключ. Хора, има и още някакъв лекс и един Унамет и един да си знае. Да си знае моето момче. Еми да си знае за другия път, да не яде бой. Нали? То ще го мине, бе. Лекс. Почти стигна. Няма да го мине, защото е. Ще го мине. Я, Това е успява. края. Сега как ще го мине, как ще го прецака. Ще вземе емката, сигурен съм. По-скоро калашната. Ще видим какво ще вземе. Какво прави това тук, бе? Той е толкова смотен, че не може да си напълни кръвта. Защото няма. Ето сега. Какво? О, каква ножка. И сега сменят сървъра. Да. Нека го сменят, че не ми се чака. Къде си, Тони? Мен не ме пуснаха. Браво. То малко много труден. Ей, хора, вие къде играете? Ето го и Explorer CSK. Този сървър е долу труден. В кой сервер играете? Да. Минаваше го това в началото, Бобчо. Това да е. Shadow. Да, не. Гледай. Гледаш? Не. Хора, Кажи. пате мен нещо ми пускат сървър, защото пише ми, че е фул, а не е. Напротив, фул е. 27 сме, фул е. Искате ли някакъв друг сървър да влезем? Не. И сега както гледа, това е бахоп. Дали ще го мина? Поминай. Окей, хора, аре. Мога. Аз много не мога. Бахоп. Ама аз го мога. Нали? Направо чудиме. Аре ви. Аре, чао, Стефи. Чао. Аре друг сервер, искате ли? Кой?
Така. Искате ли они с хора? Искате ли они с билдъра? Кое? Това са зомбите, нали? Ема, тъкмо си направим, че има сме. Харе. Добре, но трябва да го открием за сега. Ще го мина за последен път това тук, че... Изчакайте хора, сега само да намеря сървър и да ги пратя на моите съотборници The Shadow, на Bexpro и Аз го намерих сървъра. Players, ТСК София и така. Аз не съм го намерил за сега. И сега влизам в него. В момента ми зареди. Компютъра ми е по-бавен от купчина с камъни. The Shadow ще ми го пратиш ли или? Аз не му знам IP-то. Това Find сервер и пише зомби мод. Окей, сега. Не е то. Той е други, където снимахме. Не го е. Кой? Не знам. Аре ми го пратите. Чакай да без права ще влезе в някакъв друг и ще пратя, чакай. И не, той е. Има милиарди сървъри. Ама е то. Съжалявам, че аз ще пропусна играта да намеря някой готин сървър, което винаги го правя. И намерих сървъра, много як. Но аз не мога да влезна, защото не знам къде. Ето го. Чай, сега ще ти пратя един. Намерих. Искате ли да ви пратя то, къде съм аз? Да, прати ми го. На мен ми го прати по месенджер. Ага, се занимавам да ти пиша. Месенджер. Аре бе. Не можеш от скайп. Такова с теб и ти ми го напиши по месенджер, като ти го прати. Добре, ама аз трябва ми го правят, аз не знам как трябва. Ще ми го пратиш ли? Да, ще ти го прати и го копирай и ми го дай. Цъкни ми го на месенджер. Добре. И така момент, хора. Пратиш ми го, пратиш? Здравейте, хора. Спряхме клипа за малко, за да намерим сървър. Този сървър е готин. Спрях целият звук, защото е много глупав. Иначе в сървър сега има един хак, както гледам. Бобчето, където убие хак. Видех му, къде му сочи главата, видех. Точно мердика видех и затова имаме хак тук в сървъра. Аре, пичове ги спрошваме. Не видех, че си там. Ау! 4 трумен, добре. Това се казва хедшот. Че, бе, не мога да си взема емка. Аре, хора, ги спокойно. Не се прави на мъжка. А ти не се прави на жена, че не ти отива хич. Не знам. Его тогава. Какъв е това 123, той е хак? Не много хъпа съм, Тони. The Shadow, тук планета са само бати хаковете. И завейте, спряхме клипа, защото имахме технически проблеми. Тук ли сте? Тук сме. Добре. Аз трябваше да заглуша. The Shadow, те са бати шиваните хакове. Ти от кои си? Той е 100, 1, 2, 3 е хак. Да. И човек да не повярва, стигнах им до базата жив. Айде. На един как му налепих кофата. И един ваш ще ме уби. Но този сървър не трябва и веднага да се ражда. Не, това е такова. Айм. Не се е такова. Те ме убиват много бързо. Дешадо кесите убива. Тук съм. Да първо без път нивата им ти налепа и на тебе кофата. Ей. Не се прави на мъжкар, че като дойдем и двамата ще степаме. Така. Да варя му цепнем мутрата. Аз не съм ти. Аз имам снайпер за разлика от тебе. Къде си? Нали тебе те гледам, бе? Къде е ви убито? Дешадо, ти ли си? Аз не знаех просто.
Ау. Може и такива хаковете. Тък му те пуска влада като Не. умрел и веднага те под кофата. Промегдан. Той е 1, 2, 3 е хак. Да ти... Знам, че е хак. Гледам го. Аре, да без про и да шало ги строшим. Да се пазим вече. Аз съм стигнал Промагдан. Аре, дайте хора. Аз не знам къде сте. Мале, тук някакъв... Не можете да нацела с снайпера. Бех аз, ама не можете да нацела с снайпера. За малко някой да го нацела. Много съм слаб. Слаб ти е фарма това, да без про. На Shadow, Това е крив. Аз съм... Такова беше, стрелях надолу, ама не те Мале, нацели. някакъв яко ми нацепи кофата. И така, завършваме се. Мислиме да приключваме. Това беше всичко от нас. Абонирайте се за нашия канал, за страницата. Благодаря, че бяхте с нас. Страницата е BG League of Legends. И благодаря, че бяхте с нас.